Каква работа? Баща ти задължение още знаеш. Сколко? Имам предложение, което ще изчисти дългове. Защо да ти вярвам? Имаш ли друг избор? Ей. Още не си го помисля. Вижте, за моето момиче най-доброто. Тя заслужава всяка похарчена стотинкичка. Да, тя има по-дълъг жизнен опит. Вие какво искате да кажете? Я да говоря аз с шефа ви? Аз съм собственичката. Ами, тя е домакиня. И е ужасно уверена. И организира едно парти. И може би точно защото е толкова уверена, всеки си мисли, че всичко й е наред. Но не е. I just want someone to tell me how to live my life, Father. Because so far I think I've been getting it wrong. And I know that's why people want someone like you in their lives. Because you just tell them how to do it. You tell them what to do and what they'll get out of the end of it, even though I don't believe your bullshit. And I know that scientifically nothing that I do makes any difference in the end. And I'm still scared. Why am I still scared?